Египетските пирамиди – едно от седемте чудеса на света. Тези величествени структури, издигащи се към небето, и до днес будят спорове как точно са били построени. Някои смятат, че са изградени от стотици хиляди роби, други твърдят, че са дело на извънземни цивилизации, а трети вярват, че са построени от самите извънземни, но истината не е нито една от тези. Истината зад пирамидите са около 20 000 работници, които са работили с труд, пот и сълзи. Ето как са изглеждали условията на труд и живот на един работник в Египет преди 1000 години. Ако се намирахме в Египет преди около 4500 години, вероятно щяхме да видим обява като тази. Търсят се работници за строеж на пирамида в чест на нашия фараон. Единственото условие било да сте здрави и пълнолетни. Жените помагали в помощни дейности като такане и готвене, а мъжете извършвали тежкия физически труд по строежа на пирамидите. Когато един здрав мъж бил приет, той обикновено започвал работа в една от трите основни области – или в каменоломната, или като преносвач, или като зидар. Работниците в каменоломната оформяли каменните блокове с прости инструменти и ги изваждали от скалата. Преносвачите транспортирали тези камъни, тежащи около 2 тона, като ги теглили върху шейни до пирамидите, а зидарите подреждали тези блокове внимателно и точно върху пирамидата. Работниците получавали място за живеене, осигурено лично от фараона. В близост до пирамидите имало специално селище, наречено Хейт Ел Гораб, където живеели само работниците и техните семейства. Там те можели да живеят със семействата си, без да плащат наем. Работният ден започвал с изгрева на слънцето. Работниците ставали около 6 часа и започвали работа в 7. Закуската им обикновено включвала смокини, форми и хляб. След около 4 часа усилен труд, в 11 часа работниците получавали обедна почивка. На обяд те ядяли хляб и риба от река Нил. След обедната почивка те отново се връщали към тежките каменни блокове под силното слънце. След дълъг работен ден, по залез работния ден приключвал и се раздавала вечерята. Тя обикновено включвала печено говеждо или овче месо, заедно с леща и моркови. Изследванията показват, че тези работници са се хранили много добре за времето си и са имали богата на протеини диета заради тежкия труд. След края на работния ден те получавали надницата си, която била около 4 литра бира и 500 грама хляб. Важно е да се отбележи, че тогавашната бира не е като днешната. Тя била с ниско съдържание на алкохол и служила като хранителна напитка. След работа работниците се връщали при семействата си, прекарвали вечерта заедно, а на сутринта всичко започвало отново. Разбира се, те имали и почивни дни. Работник, който работил 8 поредни дни, получавал 2 дни почивка, като при специални случаи те също можели да получат разрешение за отсъствие от работа. При разкопки в Египет са открити древни плочи, които днес се съхраняват в Британския музей. В тях е записано кой работник, в кой ден и по каква причина не се е явил на работа. Например, според написаното на една от плочите, работник на име Бугентов не се е явил на работа в 18-я ден от първия зимен месец, защото варял бира. В 6-я ден от втория летен месец не отишъл на работа заради погребението на починалата си майка. Сред причините за отсъствие, записани на тези плочи, са болест, охапване от скорпион, погребение, както и трудови злополуки. При изследвания на костите на работниците, участвали в строежа на пирамидите, е установено, че много от тях са имали счупвания, особено по ръцете и краката. Интересното е, че тези счупвания са били добре лекувани и заздравени. По-късно става ясно, че работниците са получавали медицинска грижа от лекарите на фараона. Ранените по време на строежа били лекувани безплатно и след като се възстановят, се връщали отново на работа. Тези работници имали привилегировано положение не само по отношение на здравето, но и в обществото. Хората в Египет ги уважавали, защото изграждали вечните домове на фараоните, дело, което се считало за свещено. Пирамидните работници били свободни хора. Те можели да напуснат работа и да започнат нов живот, ако желаят, но тъй като условията извън строежа били много по-сложни, повечето от тях предпочитали да останат. Средната продължителност на живота на един работник била около 35 години. Това може да изглежда малко днес, но тогава средната възраст на населението била около 45 години. Тоест, заради тежкия труд, работниците живеели с приблизително около 10 години по-малко.
Те вярвали, че след смъртта ще се възродят заедно с фараона като негови верни служители. В продължение на векове хората вярвали, че пирамидите са построени от роби, принуждавани да работят с камшици. Тази теория, свързана с гръцки историк Херодот, била опровергана от археологически открития от последните десетилетия. Истината е, че тези хора не били роби. Те били свободни хора, които дялали камъни, пренасили ги и построили тези величествени структури. И макар имената им да не са запазени в историята, те оставили след себе си едно от най-великите постижения на човечеството.